Въобще нямам съвляваща се. Е така влям човек. Що е от? Влизам. Какво вляваща се? Не! Чува, влизам. Давай. Какво сте, бе? Какво сте, бе? Съм Батман. Бетмен. Без мен, демек лош мен. Не. Лош мен! Какво превеждаш? Lost Over 7. Кой? Lost Over 7. Какво е това? Играта му. Играта му. Не. Играта на кого? На кого? Кажи на кого? А играта се казва Му. На кого е? Играта се казва Му. И само... Ето пак играта се казва Му. Ей! Защо му е? Неговата пак се получа. Играта му. На кого игра? Играта Неговата. Играта му. Чакай, имам някакъв душевен срив. Побърквам се просто направо. Се разбия. Ей, така ще се превърти така два пъти, така отзаре. Ай, ти съвсем друго го слушаш. Че преди малко получаха, бе. Играта му. Не го повтаря! Не го повтаря, моля се! Моля се, не го повтаря! Като на оня, а пък играта, някаква игра, не се казва му. Не Разбя на оня, разбя не на човекта си играе. Тя е, и така днес представяме играта Дявол, играта на Need for Speed, играта такова, играта му.